О, не! О, мага! Заминавам за Париж. След 3 дена не мога да изглеждам така. Добре дошли, приятели, в новата поредица. Или казано, накратко, това е новата поредица, в която аз ще се превърна в човек. Лов с мен! Така, хора, първата дестинация ни е Заболекар. Йоп, трябва да отида да ми погледнат имплантите. Ако си спомняте, преди 2 години ми слагаха изкуствени зъби. Знам дали се личи достатъчно на камера, но те са сини в основата. Крашаутнах и се обадих на заболекарите, които ме направиха. Ахто, гайс, тук нещо не е наред. Ами да, ако те е страх от заболекари, не гледай, оп, малко късно, сори. Тези хора ми отключиха детската травма за секунди. Махнаха ми зъба и се върнах отново в 14 годишната Линшо, която няма зъби и всички се подиграва. Беше ужасно и като ми махаха зъба и схвърча на земята. Казаха ми, че за да ми преработят коронките, трябва да ги свалят и да ходя без тях 1 седмица. Аз няма да съм в Париж без зъби, хора. Сега отивам на лазерна епилация. Хора, запушвам. Леле, ще ги изям. Пристигнахме. Това е отношение.